Днес ще снимаме третия епизод на Село. Георги току-що беше променил името. Както знаете, снимаме 3 епизода в един ден. Много... Не е ли твърде много? Да. Много го правим, за да може да имаме повече лайкове общо взето. Защото малко ще... Сега в момента събирам малко жито. Ще останем поне още 3 епизода в селото. После се спрашим. Да. И прашим. Мале, гледай ги. Искаш и тук да поживеем временно? Тази къща ми допада. Тази не. Аз бих предпочел... По-голямата. Най-голямата. Човек, стига ми взима думите от устата. Аз бих предпочел... Ето тази тук. Чудесна си е. Само, че трябва да слушаш малко. Затваряй ga. Така ще си изхъба дърта. Добре. Так, вилджери почват, значи тук ще трябва да сложим малко факлички. За да ще осветим, да имаме светлинка. Имаме 5 айран. Махай себе. Селенин. Къш. Ще си затварям вратата явно. Я да я запушим по-добре. Чакай, ще ми даде, ще я запуша. Мамка ти. Скапан вилиджър. Просто махни вратата и запуши. Ще си имам тайни изход. Добре. Сега ел го бита. Ела ми, бе! Ела ми! Обаче ще ми трябва Да знаете, другата седмица Моджанг има юбилей. Това е на 24 май 2016 година. И тогава всички версии на Майнкрафт са платени и са безплатни. Платени, безплатни. Не те разбрах го. Стават безплатни по-скоро. Да. Добре. Днес ще ни трябва да направим малко пръчки. Малко стълби, защото май ще си направим подземна мина. Не, няма да си направим подземна мина, просто изхода ще ни е таен. Да, хайде да легнем. Чакай, 3, 4. Добре. Значи, стълби. Пуф, пуф. Пуф. Това няма да ми трябва чак толкова. 3. Сега ще направим тайния изход. Много таен. Никой няма да може да ни влиза в къщата така, което много... Освен ако не си пуснем света като общ, т.е. като Hypixel, и тогава може някои хора, ако са гледали и внимавали в клиповете, да ни намерят мястото. Нали? Да, но едва ли ще го пуснем като Hypixel, защото ти си луд. Добре, това вече е друго нещо. Да сложим тук тъгъв, знаеш. Няма смисъл. Те не могат да минат тук. Добре, това е... Каквото искахме. Сега да поставиш леглото, ма внимай да не се засушиш блоковете, затова... Добре, тук ще спим ние. Мисля, че клипа ще продължи още една минутка. Казах ви много къси клипове. То колко е сега този клип? 4 минути и 15 секунди. Честно да ви кажа, Гого много маниачен в снимането на Майнкрафт. И честно... Затова го поканих той да почне да записва, аз да му оформям клиповете. Да. Ние сме... Много обичаме Майнкрафт. Целият ни клас има Майнкрафт. Дори... И то 15-ките. Да. Дори повечето я имат на компютър. А сега ние с И на Гого... PlayStation. Да.
Ние с Гого сега ще трябва да ви казваме чао, защото много време стана този клип вече. И ви казваме чао! Чао!